Господи, благодарим Ти, Боже. Халелуя. Аз вярвам, че тази вечер ще бъде благословена за всеки един от вас. Знаете ли, вижте сега, аз вярвам, че много хора имаме, тези, които са взели волно кръщение, хора, които са новоповярвали. И аз за тях от начало искам да така малко повече време си взех да подготвя детайлите за молитвата, за да може да представяме правилно на тези хора, които са почнали да идват така в нашата църква и са новоповярвали. Хубаво да си записвате, ще ви помоля, защото го направих повечето заради вас. Интродукцията, която ще направим със Словото, отначало специално само за тези, които са приели, и след това ще влезем в главното Слово и затова ще ви помоля да бъдете внимателни. Моля ви се, защото това Слово съм го правил повече от една седмица, затова искам да бъдете внимателни. Дори ще четеме повече, отколкото да проповядам, защото това е поучително слово, в същото време е много силно, защото ще те научи как да се молиш, как да прилагаш молитвата и как да бъдеш избавен от ръцете на лукавия. Затова ще ви помоля да бъдете внимателни, да слушате Словото. Тези, които са правили завет с Господа в скоро време, за тях интродукцията е специална тази вечер и затова ще ви помоля да си записате, затова взех малко повече време заради вас и ще влезем в главното Слово. Молитва, която наистина ще промени съдбата, животът ви и ще изгради един истински молител. Ще изгради един човек, който ще знае как да воюва, как да излезе от трудни ситуации, защото знаете ли, че молитвата ни е дадена от Господа да воюваме. Единственото специално нещо, което е дадено на църквата, това е молитвата. И затова ние, ако не знаем как да се молиме, как да общуваме с Господа с молитва, как да воюваме с молитва, как да се доближаваме с молитва. Знаете ли, и християнството не ни е пълноценно днес. Точно заради това. Точно заради това. И ако отначало не тръгнете правилно как да бъдете изградени и да се молите с помазание, няма просто, знаете ли, много пъти, примерно да кажем, аз излизам на ринга и не съм се подготвил. А знаете ли, кои са най-силните удари? Това е молитвата, това е словото, което ще изречеш. Противникът ти. И ако не си се тренирал, ако нямаш постоянство в Господа, и ако нямаш слово в молитвата, т.е. ти няма как да пускаш удари и да победиш. Това е една битка, всеки ден се води битка. Ако някой ми каже, че от когато си приел Господа е спела битката, ти се лъжиш, бе, човек. Просто ти си в една, нали знаете едно слово има, един път спасен, завинаги спасен. Нали знаете? И тези хора са в лъжа един път. Знаете ли, това ще изиграе много лоша игра, когато Бог ще дойде. Може би да не си там, за съжаление. Може би заради това, че един път си повярвал и край, точка. И благодата те покрила и ти си просто грешиш и идваш пак при благодата, грешиш и идваш пак при благодата. Не си играй с чистата кръв на Христос, която беше на Голгота. Ама не, аз съм вече имам сила, аз съм победител, аз съм благословен. Христос е бил преди 2000 години за мен на кръста и аз вече дори да не се моля, всичко е наред. Не, човече. Какво ще кажем за този стих? Искате ли да го изтрием от Библията? Да го затриеме със страх и трепет да си изработваме спасението? Искате ли да го изтриеме просто от Библията? Знаете ли, днес християните направиха много удобно. Самите християни християнството е направено така, лидерите са направили толкова удобно словото, че просто да си легнеш и да почиваш и Бог ще те спаси. Дори съм чул много пъти, че когато ти имаш Святия Дух и си спасен и няма как да дойде вече дявола в твой живот, няма как, просто ти си спасен, ти си окей, не ти трябва нищо. Човече, ако Петър беше най-силният служител, когато застана против Словото, точно тогава дяволът е дошъл. Той беше с Христос, представете ли си? С помазаника. Застана против Словото и отвори врата на дяволът и точно тогава дяволът, Сатана, е дошъл в живота му. И точно тогава той отвори врата. Точно там отвори врата, Бог ми го откри.
точно тогава отвори врата да предаде Христос. Точно тогава Сатана му подготви плана, че той няма да стои. А представете ли си да изкара меч срещу толкова войници, да застане с Христос? Той имаше наистина силата да го направи, но когато застана против Словото на Христос, отвори врата и дори дойде нечестивият в него, за да се отрече. Точно там е направил, отворил вратата. Не на всеки се открива, ако се рижа в Словото, и на тебе ще открие. Точно когато застана против Словото, точно тогава Сатана е дошъл в животът му, застана против Словото и затова Исус му каза: Петре, моля ти се. Докато успее петъл точно 3 пъти, ти ще се отречеш. Знаете ли, затова Сатана трябва да бъде постоянно долу в нокаута. Не го оставяйте да стане. Искам да почна с молитва, която променя съдби. И интродукцията, която искам да дам със слово, много слово, е това поради това, че имаме много младежи, много хора, които са тръгнали в новорождението си. Искам да бъдете изградени точно. И вижте, видове молитва. Не знам дали ще ги имаме тези. Видовете молитва. Ще ви помоля да се запишете. Моля ви се, записвайте си. Защото ще изпуснете една информация, където е, примерно да кажем, по 5-6 години изградена, написана, подготвена с много любов. Видове молитви. Първата точка, която е един от видовете молитви, това е индивидуалната молитва. Кажи индивидуална молитва. Матей 6.6 казва така: като се молиш, влез във вътрешната си стаичка и като си затвориш вратата, помоли се на Отец скришно и той ще да въздаде наяве. Това е интимната молитва. Първата молитва и първа подточка, това е интимността с теб и с Господа. Това показва колко ти си жаден да имаш там време с Господа. И първата точка на видовете на молитва е това е индивидуалната молитва, когато ти повярваш те да си имаш време с Господа в тайната стаичка с Него. Кажи: аз ще имам време с Господа. Втора точка. Обща молитва. Яков 5.16 казва така: молете се един за друг, за да оздравеете. Втория вид молитва е един за друг, за да оздравееме. Колко е важно, когато ние се молим един за друг. Вчера в домашната група се молихме един за друг, защото имаше болни хора. И Бог почва да работи. Това е терминът, който Бог иска да положиме в нашия живот. Това са най-важните молитви, които ние трябва да ги прилагаме като християни. Записвайте си ги, моля ви. Младежите, омолявам ви и ви задължавам да ги запишете, защото това е заради вас. Трета точка, третия вид молитва. Ходатайствена молитва. Третия вид точка. Ходатайствена молитва. Римляни 8.3.4. Исус, който ходатайства за нас, и вие ходатайствате, когато се застъпвате в молитва. Колко е важно, ние почнахме една ходатайствена молитва да ходатайстваме всичките за изцелението и освобождението на синът на моят брат Рашо. И ако ние не се застъпваме, това не е верижна молитва. Това не е ходатайствена молитва. Има един, който се ходатайства, това е Христос. Но той иска да го последваме. И колко е важно ние днес да бъдем ходатаи заедно с Него. За да може да се молиме за нуждата. Знаете ли, докато не се случат нещата, ние не трябва да спреме да се молиме. Една от най-силните видове молитва, това е третата точка. Това е ходатайствената молитва, застъпничество. Един застъпва, другия застъпва молитва. Не спираме тази молитва, докато не видиме, че нашият брат се освобождава. Амин? Това е ходатайствената молитва. Когато се молиме и се застъпваме в молитва, ходатайстваме. Това е истинската молитва. За какво служи молитвата? Служи и за благословение и царение.
гонене на демони, молитва за помазание, освещаване, молитвата е разговор с Господа и общение. Най-важните ни моменти са когато ние се молиме в тайната стаичка. Когато се молиме заедно. Когато ходатайстваме. Това е един истински екип. Това е една истинска църква, която се моли. И Словото казва, домът ми ще се нарече молитвен дом. Тези, които се записват, екипиране на молитвата. Екипиране на молитвата. Екипиране на молитвата. Първо е постът, Словото, Святия Дух и вярата. 4 важни компонента, които те екипират, за да имаш силна молитва. Искам да си ги запишете. Ако искате да екипирате вашата молитва, да сте готови, те ще ви трябват. Първа точка, пост. Словото казва, без пост и молитва не може да излезе този род. Постът е смирение, докарващо Божията сила в живота ти. Втора точка. Слово. Кажи Слово. Понеже Той е мечът, който ни е даден да воюваме. Исус, когато беше изкушаван в пустинята от дявола, Той го е победил единствено само с Слово. Ние ще преминаваме изкушения и изпитания в този свят. Исус ни го показа. Дявол ще ни предлага много неща. И точно тогава, когато ние се подадеме малко само, тогава идва изкусителят. Тогава идва изкусителят. Когато се включи плътското и човешкото в Христос, това гладня. Но защо Бог го изпрати в пустинята? Интересна работа. Защо трябваше да бъде изпитан? Святия Дух е Бог. И Бог го закарва Христос в пустиня, защото Той е 100% човек и 100% Бог. За да може да ни покаже какво се случи, когато ти си в пустинята. Знаете ли, че Египет е пустинята? Знаете ли, че светът е пустинята? И когато ние излезнем в пустинята, ние ще се нуждаем от живото Слово, от този извор на живот. И когато Той ни показа, се включиха сетивата на душичката, на плътът му, тогава Той огладня и дойде изкусителят. Когато почват сетивата на плътът и на душичката да се включат в този свят, тогава се активира Сатана. Ти му даваш легалното право да дойде в живота ти. Тогава легализираш да дойде Сатана. Представете ли си, Бог взима сина си, Святия Дух го трансформира, за да може да бъде изпитан, за да може да ни научи как трябва да се молиме. И това е Словото му. И той е постил. И когато ти постиш, винаги ще се случват неща в живота ти. Но никога не се подавай. Точно това Христос ни показа за тази картина. Когато ти заставаш на пост и си готов, винаги изкусителят ще обикаля. Когато ти повярваш в Господа, когато си дал сърцето си, винаги дяволът ще дойде, защото ти си спасен, ти си помазан и ще дойде и ще обикаля. Само една малка да направиш грешка, за да можеш да отвориш малко врата. Само да си свалиш левата ръка долу и той ти вижда мястото, как си сваляш левата ръка, за да може да удари десен и ляво куше, за да те сваля долу.
Точно това е. Дяволът това иска днес. Трета точка, Святия Дух е този, който ни трябва да бъдем екипирани както трябва. Защото някой път ние не знаем как да се молим. Много пъти заставаме в процес, където не може да си отворим устата. Минаваме от трудности и просто ние трябва да доставяме Святия Дух да се моли. Защото когато се моли Святия Дух, той се моли най-добре. Кажи, Святия Дух се моли най-добре. И аз днес оставям той да ме води. Четвърта точка. Вяра. Говорим за екипиране в молитва. Преди отидеш, войника си слага сънаражение, всичко. Нали знаете? Сънаражението, за да може да отиде да воюва. Също така и ти. Кажи вяра. Матей 21-22 казва така: всичко, каквото и да поискате в молитва, като вярвате, ще получите. Едно от екипирането на един християнин, то трябва да има вяра, защото ние не можем да бъдем огонни, ако нямаме вяра. И затова имаме едно слово: искате, но не получавате. Искате, защото зле, не получавате, защото зле просите. Знаете ли, тук нещо ми отвори, докато се размишлявам в Святия Дух. Добре, как да искаме, как да всички, нали, имаме вече екипировката, имаме всичко това, което, нали, имаме Святия Дух, имаме Словото, имаме поста, всичко това те екипира да воюваш. Вярата. Знаете ли, така си го нарекох, че това е като пета точка, обаче не го написах. Молитва с сърце. Не мога да си спомня точната дума, как я казах. Пешен, как беше? Страстна молитва. Петата ми беше страстна молитва, обаче си я написах. Запишете си пета точка. Страстна молитва, след като вече всичко това го получиш. Страстната молитва, знаете ли какво ми показа? Че идва от дълбочината на сърцето си. И тогава се случват нещата. Исус, когато беше в Гецимания, какво е направил? Толкова страстно се молише. Той падна на колене. Вижте, и вижте, това е много силно. Когато падаш на колене, ти се предаваш. Колко е важно да паднем на колене. Там стават най-големите битки и най-големите победи, когато си на колене. И когато почнеш да се молиш, и тази страстност, която имаше Христос, сърцето му се молише и толкова страст вложи, че неговата пот стана на кръв. Толкова силно и страстно, че неговата кръв влеше в него и потът му стана кръв. И когато капеше долу, той изцеляваше земята. Това са били хората. Представете ли си някой днес: халелуя, татки Исусе, аз съм и царен, благословен съм в раните ти. Чао! Довиждане, ще се видиме утре. Аз съм освободен, халелуя! Къде ти е страстта за Господа? Ако ще да ревеш, реви! Ако ще да разкъсаш върху теб, разкъси дрегата си! Така се молеха истинските служители. Също ми показа, че страстната молитва
почва да се движи Святия Дух много силно. Сега в момента много силно почна кръвта ми да заиграе, защото аз просто се чувствам, че нещо излиза. Това е силата на Святия Дух. Това е много сериозно, което ви казвам. Не е просто тук шегички майтап, защото много пъти го чувствам това нещо. Когато от дълбочината на сърцето ти излизат думите, дори някой път не трябва да говориш. Защото Ана с тази молитва, тя нямаше изход. Ана нямаше изход в живота си. Всеки път отива с мъжа си там на този празник на храма да празнуват, но той няма деца. И отива в храма, моли от Господа, няма деца. И един ден си решила да разкъса сърцето си и да почне да реве. И тогава Бог я видя. Страстната молитва. И тогава Бог видя. И когато почне да реве, Бог видя. Но означава, че ти трябва да ревеш всеки път. Но просто някой път се нуждае сърцето ти. Ние сме направени точно такива. Страшно да се молиме. Докато се молиш на брати, направи истинска молитва. Ние страдаме всеки ден и не може как да се смеем и да се молиме. Защото всеки един от нас преминава трудности. И Словото казва, когато страда някой човек, и ти страдай с него. Не мога да кажем, че всеки ден църквата е добре. Всеки един от нас минава трудности. И единствено сърцевината ти трябва да се моли. И да обичаш брат истински да се молиш. И да излезе да се случи нещо. А не поредната молитва. Господи, благослови моят брат. Халелуя. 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 Сърцето ти трябва да гори. За брати. Това е страстната молитва, която допълвам всички тези неща. Любовта, която заплава страстната молитва в живота ти. Не означава, че си слаб, не означава, че си нищожен. Не. Ти, когато воюваш на колене и разкъсваш сърцето си, пееш и се молиш, тогава се случват най-големите победи чрез Господа. Тогава Той воюва за теб. Но трябва ли всеки път емоционално? Не. Когато се случва битка, аз ще вземем Рашо с нея, защото знам, че той е битка жива. Аз няма да вземем такива, които хвънчат. Ще застанем и ще воюваме. И затова Исус Навиев и той се страхуваше, но Бог пак и него избра. И него ги избра. Но аз вярвам, че страстната молитва, знаете ли, разтопява сърцето на Господа. Не просто да кажеш здравей, Господи, чао. Това е разговор с Господа. Царят на царете. Ти заставаш с царят на царете. Господ на господарите. Молиш милост за брати. Как ще застанеш пред царят на царете? Знаете ли, никой не може да си играе с твоите емоции, човече. Ти си направен с такива емоции. Никой не може да си играе с това, което преживяваш. Бог знае всяко едно сърце. На нас отвънка ни се вижда, че просто аз много исках Савето да бъде мъж. Но не мога да го направя веднага да стане мъж. Нали те да го учим, нали те да минат изпитания, ще го бием някой път, ще ревее. Но не може да стане веднага мъж. А някой път са винаги на по 13 години. Те си на това ниво. За съжаление. Това църквата трябва да порасне. Нива на молитва. Вижте, това го няма в проповедите. В най-големите проповеди на всички пастори, които ги следим. Не съм нещо повече от тях. Аз съм най-малкият, но когато седиш в Словото, той ти ги открива тези неща. Разбирате ли ме?
Аз чувам много големи силни проповедници и мога да дам с тях примери, но не и тяхното слово да го докарам в църквата. Никога. Мога да дам с тях примери, мога да ги слушам, мога да се получавам някои неща. Те има учители от тях. Дерек Принц е един от най-големите учители. Но вижте, когато седиш в Словото, той ти дава точно правилните слова, които да изграждат един служител в молитва. Нива на молитва. Говорихме изграждане. Говорихме за екипиране. Сега говориме за нивото на молитва. Има нива. Първата молитва, първа точка, нивата на молитва в името на Отец. Той е босът на всички босове. Той е шефа. Когато ние се молиме, ние заставаме пред най-големия. Той е босът. Когато се молиме към Него, ние трябва да внимаваме и просто трябва да кажем точно това, което сърцето ни иска да каже. И знаете ли, когато заставаме пред Него, има една молитва, която Исус ни допринася да разбереме как да се молиме към Него. И това е в Матей 6:9, ако не е тук, може да повториме заедно. Ако могат да изкарат. Това е много важно. Вижте, там презентира молитвата. Добре, айде. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство. Както на небето, така и на земята. Дай ни днес ежедневния хляб и ни прости дълговете, както ние прощаваме наши длъжници. Не ни въвежда в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото царство е Твое, силата, славата за винаги. Ето това презентира царят. Това презентира царят. Отче. Той е нашия татко. Когато ние заставаме пред Него, ние заставаме пред Господ на всички господари. Който е направил всичко видимо и невидимо. Който прави планините да спре водата. Който прави коритата. Който снишава планините. Заставаме пред Господ на господарите. Който Неговата дума има голямо значение. Когато каже една дума, ангелите почват да действат и да се случват неща. И тази молитва ни презентира Отче наш, който си на небесата, да се свети. Виждате ли, че Той е свят и ние трябва да го величаеме, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство. И вижте, да бъде Твоята воля. И това Исус презентира и казва, вижте, това е молитвата на моя татко, на Отец. И те си даваха почет. Синът на бащата, бащата на синът. Те са едно. Обаче синът казва, чуйте, трябва да бъде Неговата воля. Защото ако ти не искаш волята на Господа в твой живот, ти ще страдаш. Волята на Господ е най-доброто за теб. Най-доброто, най-специалното. Един баща иска най-доброто. Волята му е най-доброто да има синът му дъщеря му. Да благодариме за хлябът, за облеклото ни. Знае колко хора не се моля за храната си? И тук ние възвеличаваме Господа. Втора точка. Молитва в името на Христос. Молитвата в името на Христос, той пак Христос дава почет на баща си, по принцип. И тук трябва да бъдем внимателни. Христос казва така, каквото да поискате в моето име, от баща ми. Вижте, искам да обърнете внимание. Каквото да поискате в моето име, Христос го казва, от баща ми, ще ви бъде дадено. Каква почет от сина към бащата? Баща му дава цялата власт на сина си.
Всичко да бъде покорено на краката му. Дава му ключовете на ада и на смъртта. Обаче синът казва, аз от него се уча. Има ли такива ученици днес? Има ли такива синове днес? Аз от него се уча. Аз от него приемам. Баща ми ме направи това, което съм днес, изграден характер и мъж, който да бъде сериозен и да бъде отговорен за дома си, за семейството си. Духовният ми баща ме учи как да обичам хората, защото от него е любовта. И точно това е днес. Ние трябва да разбереме, че Исус, втора точка, в името на Исус, ние имаме много голями бенефити, много голями неща, които се случват в името на Христос. Защото Словото казва, че има едно име. Над всички имена. И това е името Христос. Точка. Името Христос. И знаете ли, Христос, името е Спасител, презентира името му и помазаник. Чрез него идва спасението, кажи спасението и помазването. Когато говорим за помазване, ние говорим за сила. И когато ние изгонваме бесове, ние изгонваме в името на Исус и молбата към баща му. Някой път се случва да забравим бащата. Това не е проблем, защото те си дават почет един на друг. Дори някой път казваме, Исус е татко. Ако ти обичаш, аз много пъти, някой път ти казваш на някой, много обичаш, по-стар човек, казваш му татко. Който ти помага постоянно. Ти казва, добре, татко, една уважителна дума. Той не е баща ти буквално, но това е като че ли почет ти даваш на Христос. Той не е баща ти. Не е баща ти. Не е отец. Обаче той казва в много слова, че Исус е Бог и Бог е Исус. Така ли е? 3-4 слова мога да изкараме, че Исус е Бог и Бог е Исус. Но когато изучаваме Словото, ние трябва да знаем правилата. Говориме за нивата и почет, чрез който идват в нашия живот. Това е Отец, Синът. Чрез него ние изгонваме бесове, чрез него се случват много велики неща в нашия живот. Той ни спасява и помазанието е чрез Исус Христос. Трета точка. Нива на молитва е в Святия Дух. Когато ти се молиш и не знаеш някой път как да се молиш, но Духът се моли, тогава той се моли най-добре. И тогава се движи небесното царство. Движи се небесното царство. Ангели се качват и слизат. Ако не се лъжа, в 1 Коринтияни 14, там описва, че когато ние говориме на езици, ние говориме таен код с Господа. Тоест, тайният код на Божественото царство. Когато се молиме на езици, се случват неща. Ангели се качват и слизат, когато говориме на езици. Това е за мен най-силната молитва. На езици. Ниво на молитва. Езици. Когато ти се молиш, идваш на... Вече си пораснал до толкова, че се молиш на езици по 30 минути, по половин час, по 1 час, това означава, че ти си пораснал. И знаеш какво се случва? Случва се в небесното царство ти и се почва едно раздвижване в живота ти. Защото той се моли за най-правилните неща. Умът ти има капацитет. Умът има капацитет, но Святия Дух знае всичко. Всяка една ситуация. И когато се молиш на езици, това е най-силното ниво. Тогава Бог почва да сморвира, да направи една поправка в живота ти и да слага стражи и да поставя наистина прегради на дявола в твой живот.
И молитвата на езици никога не тя е най-пренебрегваната молитва езиците. Но в същото време тя е най-силната молитва, която, ако виждаме, ние тръгваме с Отец Исус, обаче Святия Дух, когато се молиме с Святия Дух, в Святия Дух, тогава се случват велики тайни неща, които око не мога да види, ухо не мога да чуе, казва Словото. Това е атмосферата, духовната атмосфера, която се движи. Там е битката, там се случват битките. И ако ние там стоиме и се молиме, ние ставаме повече от победители. Защото умът ни не дава плод, духът се моли. Обаче, трябва да се молиме и с умът си. Това казва апостол Павел. Ето това е свръхестественото. Молитва. Когато се моли Святия Дух и Той открива тайни велики неща. Дори има някой, който когато ти се молиш и пророкуваш, някой да тълкува това, което говори Святия Дух. Това е уникално, не от най-силните дарби да тълкуваш. Защото когато се молиш на езици, пак казвам, че това е за мен най-силната молитва, която човек трябва да има. Точно това се случи в Петдесятница. Нали? Това се случи в Петдесятница. Вижте, молитвата е още по-силна. В Изход 17:9 казва, когато имаш хора до себе си, които са молители, обгради се с хора, които са истински биячи и молители. Защото в Изход 17:9 казва така: Моисей каза на Исус Навиев: избери ни мъже, излез да се биеш с Амалик. Какво каза? Избери ни. Аз ще застана утре на върха на хълма и ще държа Божият жезъл в ръката си. И Исус направи както му каза. И когато Арон и Орк се качиха с Мойсей горе на планината, амаличаните се биеха долу с Исус Навиев за една голяма битка. И когато амаличаните навиваха, знаете ли, Мойсей се издигаше ръцете и те побеждаваха, но по едно време, когато намаляваше силата на Мойсей, той падаше долу и амаличаните побеждаваха евреите. Но тогава Арон и Ор дигаха ръцете му и тогава те побеждаваха. Виждате ли колко е важно днес да имаш раша до тебе силни молители, брат? Виждаш ли, братко, колко е важно днес да имаш истински братя, които просто не виждат какъв си, що си, просто идва да се моля с една цел, ти да бъдеш победител. Твоето семейство да излезе от тази ситуация. Виждате ли колко е важно днес да бъдеш участник в една битка с това, което имаш, с духът ти. Виждате ли колко е важно днес да бъдеш с някой брат, който е в нужда и да се моли с него? И Арон и Ор дигаха ръцете на Мойсей и тогава еврейският народ победи амаличаните. Когато се моли църквата, аз бих казал, че наистина в момента се случват неща. Защото в Деяния на 12:5 казва така: и така те пазеха Петър в тъмница, а църквата беше в постоянна молитва към Бога за него. И през същата нощ, когато Ирод щеше да го изведе, Петър спеше между двама войници, окован с две вериги. И стражари пред вратата пазеха тъмницата. И ето, Господен ангел застана до него и светлина осия килията, и като побудна Петър отстрани и го събуди и му каза: ставай бързо. И веригите паднаха от ръцете му, когато църквата се молеше. Знаете ли, че нашият квартал, улици, Лондон, може да бъде ефектиран чрез нашите молитви и хора да бъдат освободени, които ги няма тук на столовете. И ние трябва не да се молиме страстно, с вяра, екипирани, с властта на Святия Дух, за да може Бог да работи. Когато се моли църквата, се случва нещо. И това е най-силното нещо, което Бог остави на църквата, молитвата.
Ако ние днес вярваме на буквалните неща, ако ние днес вярваме на видимите неща, а не се молиме, не стоиме в прелом в Неговото присъствие, няма как да победиме, бе, хора. Кога ние сме решили да бъдем крайни в едно нещо? Знаете ли кога човек трябва да бъде крайни? Искате ли да разберете? Не просто да спориме за неща, които просто няма смисъл. Крайни трябва да бъдем, когато някой човек пада в беда и той няма изход. И ние трябва да отидем да бъдем крайни, той да бъде освободен и дявола да падне. Затова Бог ни избра днес. Това е крайното нещо, което ние трябва да бъдем крайни. Защото многото ни учене, многото ни неща могат да ни объркат, защото винаги ще намерим противоположно слово. Но знаете ли какво е правилното? Каква е правилната крайност? В крайни да бъдем в молитва, във всичко да загуби Сатана. Това е грехът. Ако Бог беше крайен, щеше да убие човечеството, бе, хора. 3 пъти, 4 пъти. Един път само го направи и направи дъгата и си каза да се оправят тия. Да се оправят. И неговата крайност е спряла. Ето това е. Защото ние като хора, ако тръгнем да застанем на място на Бог, ще направим грешки. Единствено мога да бъда крайен към моят син, ако той тръгне към най-лошия път. Но по всякакво време, ако стигне в крайности, аз ще го изгубя. Той по някой път трябва да бъде удран от света, за да може да се осъзнае. Но, за да не отида на изпит, по-добре е ние да го научим. Родителите. Тайната. Молитва, където го казах още от начало, това е в Матей 6.6. Служих се 2 пъти, защото това е едно лично пространство, един разговор с Бог. И ти там Бог те познава, ти го познаваш, там почва да си споделяте неща. И ако ти не си достигнал на това ниво да имаш молитва с Господа, да имаш среща, ти тогава си изгубил много неща. Много неща си изгубил, човече. Много неща си изгубил. Ако искаш да познаеш Бог, влез. Ако искаш чашата ти да прилива, ако искаш помазанието ти да порасне, знаете ли какво е? Знаете ли какво е? Знаете ли какво е да порасне помазанието? Имаше една жена, която остана само малко. Много хора днес имат точно това малко помазание. Имат в тях малко слово, имат малко вяра. Влез в стаичката ти. И когато затвориш за те вратата, почва да се молиш. Почва да се молиш. Бог ще почва да изгражда вярата ти. Бог ще почва да изгражда, ще изпълва духът ти. Бог ще почва да те облече с оръжието на Господа, за да воюваш. Не го казвай на никой, дори някой път, когато се молиш тайно, не го казвай на никой, между теб и Бог само да е. Защото там се случват най-великите неща. И когато Бог ти въздаде наяве, ще кажеш: Господи, благодаря ти, защото аз си го имах с тебе, дори не съм го споделял на никой. Това е лично взаимоотношение с Господа. Влизаме в основното слово. Молитвата, която променя съдбата ти и ти дава живот. И това е в Царе 21. Молитвата, която променя, много пъти четеме тази история, но тази вечер е наистина основна, защото имаше един човек и там описа: в онова време Езекия се разболява до смърт и пророк Исаия, синът на Амос, доде при него и му каза: така казва Господ, нареди за дома си, понеже ще умреш и няма да живееш. Тогава той обърна лицето си към стената и се помоли на Господа и каза: О, Господи, моля те, спомни си как ходих пред теб с истина и с неразделно сърце и върших това, което е добро пред тебе. Езекил плака горчиво. Плака горчиво. Представете си, ако са уведомени, че ви остават няколко дни живот. Какво ще направите?
Представете си, уведомени сте, че имате, не знам, на някои хора се е случило, които са тук. Аз съм сигурен, че на някои хора са се случило. Например, на баща ми се случи. Дяволът го плаши и когато при операцията му казаха, че той има злокачествен тумор и ми се обаждат и ми казват: Край, случва се нещо с баща ти и ние падаме в молитва, в пост и се молиме за него. На щитовидните злези, на най-опасното място, където има нерви, където има много неща, връзки, които при една операция могат да повреди много неща. И тогава те плачат и ми се обаждат и аз им казвам: Бог няма да остави родителите ми, защото аз воювам и те ще бъдат освободени в името на Христос. Викам, отхвърляйте! Отидете при друг лекар и искайте, защото той е изцелен в раните на Христос. Застана сме на пост и молитва. Отидоха баща ми и майка ми. И какво направиха? Отидеха при друг лекар. И лекарът казва: Човече, какви са тези резултати? Изгори ги, фърли ги, това са истинските ти резултати. Нямате нищо, отиди си, човек. Защото имаше някой, който се моли. Защото някой ревеше и се разкъсваше сърцето и знаеше, че Бог е на първо място и Бог ще направи нещо. И баща ми не се подготви да излита от този свят. Защото има товар, има внуци, има синове, има дъщери много. И той застана с майка ми в молитва. В най-трудните си моменти те са били заедно, децата им дори не са били до тях. Но Бог беше с тях. И аз им казах да не приемат това, което каза доктора. Защото имаме Бог, който ще промени, когато се молиме към Него. И ето това е, което ние трябва да направим днес. Край Кажалпески ще си отиде. Дай сега да отидем да купим на човека какво трябва, костюм, обувки. Теле, май. Не се предавайте, бе, хора. Дай да му купим от този парфюм, където обича, нали? Знаете, той се обича много хубава вратовръзка, така е да такоме. Не се предавайте! Защото Бог дава години на живот. Не се предавайте, защото Бог те избра. Това е дяволът, ама той е стар, ще живее в името на Христос. Ама той вече навътре ще живее. Никога не трябва да се предаваме. Никога не трябва да се предаваме. Днес имаш един Бог, твоята надежда. Докторите може да ти кажат много неща. Животът ти може да бъде в момента да преминаваш от мрачната сянка. Но ще ти кажа, не оставяй там. Защото Бог ти приготви нещо по-добро. Кажи го: аз ще живея годините си. Моите деца ще живеят годините си. Аз ще видя деца от децата си, от техните деца. Обърна се Езекия към стената. Това е храмът. Това е храмът. Отиде там, той дори вътре не влезна. Отиде там на стената на храма, някой отвънка седи. И си каза: спомни си как съм правил добри неща. Аз съм сигурен, че той е излезнал от домът Господен и затова останал пред. Историята не го описва, но самото история разбираме и говорът му с Бога, че той е отпаднал човек. Той е направил нещо. И затова каза: спомни си. Той беше един, който вярваше в Господа. И затова никога не остави твой Бог. Цар ли си, благословен си? Имаш ли? Всичко ти е дадено, но никога не изостави Господа. Тогава той отиде там на храма и се обърна към храма и почна да се моли. И почна да реве и каза: Господи, спомни си за мен. Как те приех, как направих завет, как съм помагал,
Как съм правил? Остави ме заради семейството си. Остави ме заради децата си. Аз ще им помогна. Аз ще направя това заради теб. Понови завета си с Господа. И знаете ли Бог какво каза по-надолу? Когато той падна и плака горчиво, притесая да беше излязъл до средата Исаия пророка, част на града, Господното слово беше към него и каза: върни се, кажи на княза на моя народ Езекия. Така казва Господ Бог на бащите ти Давид. Чух молитвата ти, видях сълзите ти. Ето, ще те изцеля. На третия ден ще изкачиш в Господния дом. Какво каза тук? Ще влезнеш в Господния дом. Няма да си вече отвън. И ще ти дам още колко години? Още 15 години. Аз вярвам, че Бог ще даде да живееш годините ти в дълбока старост. Кажи: аз приемам и ще помагам. И сега баща ми помага. На сестрите ми, на мен ми каза: това е за тебе, то на сестрите ти, аз искам да помагам. Затова Бог, казваме, ми даде живот. Не ви казах, че той има още по-голяма операция на сърцето. Той с батерия отива на работа. И на 60 и нещо години той поновява силите си в Господа. Той поновява силите си в Господа, защото Бог го избра и му дава години в живота. Сега разбирате ли колко е важно днес да се обърнеш към Господа? И Бог ще промени съдбата ти. Той е милостив Бог. Една цяла нация, обречена на смърт. Еврейският народ по времето на цар Асуир, който са били завладени във Вавилон, Амон, дясната ръка на цар Асуир, не обичаше Мардохей, чичото на царица Естир в това време. Понеже не му се покланяше, отиде при царят и му каза, че тази нация не се покорява на царството и трябва да бъде убита. Тогава Мардохей отива пред портата на царят, за да извести на царица Естир, на неговата паменичка. Когато разбра царицата Естир, прогласи пост на всички в еврейският народ. Кой знае историята на Естир? Тя беше едно бедно момиче. Мардохей беше я взел в дома си, понеже баща и майка й са починали, и той изгледа, Мардохейчичо изгледа наистина Естир, която стана царица в това време на Асуир, цар Асуир. И Бог направи това момиче, когато събираха наистина красиви жени за царя в това време, и тя отиде в това модно ревю. И Бог направи да бъде взета от царя. Това бедно момиче. Това бедно момиче трябваше да бъде взето. Нейната покорност, нейната красота, нейната смиреност докосна Бог. И я постави на това място, защото знаеше, че тя ще бъде жена, която изкарва целият народ, еврейският народ. Тогава се чуи Мардохей, знаете ли, когато разбра, че Амон кроеше план, понеже еврейците не се покланяха на друг човек, еврейците си имаха Бог в живота си, Йехова. Амон не обичаше, защото не се покланят. И той дори каза на Естир: слушай, Естир, той беше много мъдър чичо и каза: не казвай, че си еврейка, понеже те са били гонени, мразени. И тогава, когато Бог я постави в това царство, и когато дошла новината при нея, тя не може веднага да отиде от харема, царицата, която е главната, да безпокои царя. Затова каза: застанете всички евреи на пол, защото ако отида и царят не си вдигне скиптерата,
ще бъде убита. Знаете ли кой в този момент беше този цар? Преораз, това беше Бог. От него важеше живот на всички евреи. Тогава царица Естир, която беше толкова благодатна и смирена, Чичо я научи, че трябва да се пости в трудни времена. Ако искаш твоята молитва да бъде силна, ти трябва да постиш. Цяла една нация беше запазена. Когато дойде до нея новината, тя каза, нека всички евреи да постат. Защото трябва да влезна при царя, да искам от него вашият живот. И ако той не си дигне скиптера, ако не си дигне жезъл, аз няма как да бъда там. Не може да безпокоиш царят за дадени, за неща, които просто той не трябва да бъде обезпокояван. Но понеже знам, че постът, Чичо ме научи, ще ме допусне до него, за да пускам вашия живот, понеже Бог ми изпрати да бъда жена на царят. Аз стоя в това време. Застанаха на пост. Чичо и Мардохей взе вретище и застана пред протите и се молише. Молише се. Тогава този амонец подготви кон и подготви специално центъра местото да сложи наистина Мардохей да го обеси, защото не го обича, той е помазан. Понеже той отиваше там винаги на портата да се моли, Мардохей, преди да бъде този амонец там, да бъде дясната ръка, преди това имаше други, които са били убити от царят. Знаете ли защо? Защото Мардохей, когато беше там на портата, чул разговор против царят Асуир да бъде убит. И тогава той каза на Естир, че подготвят план да бъде цар Асуир убит от неговите доближени. И тогава, когато разбра царят, върза предишните хора, които са били надворници, и ги уби всичките. И когато Мардохей почна да се моли там на портата на царството, взе два вретище и се молише, защото неговият народ вече е записано и е дадено тази записка всички евреи да бъдат убити. И Естир чака всички евреи да бъдат на пост, за да отиде в присъствието на царят, да пуска животът им. И когато се молиха, царят стана от съня си. Защо станах от съня си? Знаете ли защо стана от съня си? Знаете ли защо стана от съня си? Защото Мардохей се молише и Бог събуди царят Асуир. И му каза, Господ, отвори се сега книгата, да видиш какви знамени дела са направени. Книгата на царството, какви хубави неща са се случили, да видиш тази книга. И когато отвори тази книга, видя, че Мардохей едно време му помогна царят да не бъде убит. И си каза, Мардохей, Бог събужда хора, когато си в пост и молитва. Събужда вниманието на Господа. Решиха целият план. Амоница подготви конят, подготви мястото, отиде при царят и каза, добре, докарай коня, докарай всичко, ще го обесиме, няма проблеми, докарай го. Какво се случи, хора? През това време царица Естир влиза вътре. Царят, когато видя ангел, видя помазание, вдигна скиптера си, тя влезна вътре. Кажи, царицо, княгино, какво да ти сторя? Ще ти дам всичко, каквото поискаш. Искам моят народ да живее. Защото той е монец, който е направил този договор да бъдем убити. Ама ти еврейка ли си? Да, аз съм еврейка. Искам моят народ да живее. Нека да дойде с коня и монеца. Нека да си подготви обесилото сам. Той идва и когато царица Естир му каза да си подготви за весилото, той падна там. На едно канапе казва словото.
Тогава царя влиза вътре. Леле, той е в стаята на моята царица. Я го фанете! Конят където подготвил! Обесилото! Обесете го него! Този, който подготвя бесило, той застава на бесилото. Тук вече трябваше да ръкопляска. Добре. Много други неща има. Много други неща има. Имаше молитва за раздвижване на атмосферата. Искам само да ви кажа нещо, което ще ви докосне и ще го кажа набързо. Знам, че ще имаме и други път време за молитва, но сега ще се молиме. Вижте, защо Бог не отговаря на нашите молитви? Това е най-голямото запитване на християните. Така ли е? Нали? Защо Бог не ни слуша молитвите? Какво се случва? Аз искам молитва, не се случват. Първо, много пъти искаме неща, които не са по Божията воля. 1 Йоан 5:14. Увереността, която имаме към Него, е това, че ако молим нещо по Неговата воля, Той ще ни даде. Втора точка. Защо Бог не ни дава и не ни отговаря молитвите? Втора точка. Покаяние, прошка и така, като принасяш дара си, Матей 5:22 казва така. Като принасяш дара си на олтара, ако там си спомни, че брат ти има нещо против теб, остави там, нали, дара си там, пред олтара, и първо иди и се помири с брат си, тогава и донеси дара си. Второто нещо, което въпресява нашите молитви, не са чути. Третото нещо, и това е най-важното, 1 Петрово 3:7, записвате си, защо не са чути нашите молитви? Даваме молитва, защо не са чуха? Господи, аз се моля всеки ден. 1 Петрово 3:7. Също и вие, мъже, живейте благоразумно с жените си, като с по-слаб съд, и отдавайте почит на тях, като на наследници, даденият чрез благодата живот, за да не стават препятствани вашите молитви. Обичате за това жените си. Нека да се справим. Бог да я благослови. Знам, че беше поучително, насърчително. Сега ще се молиме. Аз вярвам, че много съдби ще бъдат фиксирани, поправени, ще бъдат благословени. Много хора днес. Вздигнете си ръцете, нека хвалението да дойде. Аз вярвам, докато се молиме, ще помоля Митко и той да се помоли.